Мобилното приложение Е-здраве осигурява достъп на физическите лица до личното им здравно досие с всички електронни здравни документи, вписани в Националната здравно-информационна система. В това видео ще ви покажем как да регистрирате Е-здраве с облачен електронен подпис, инсталиран на мобилното устройство, на което желаете да ползвате приложението. За да бъде възможна регистрацията, в облачния подпис задължително трябва да бъде записан единният граждански номер на потребителя. След като приложението бъде свалено на мобилното устройство и бъде отворено, ще се зареди екран, на който потребителят трябва да отговори дали притежава електронен подпис. В този случай трябва да избере отговор «Да, облачен». На следващия екран потребителят може да прочете повече информация за регистрацията с облачен електронен подпис, след което трябва да натисне червения бутон «Регистрация». На екрана на мобилното устройство ще се зареди страницата за вход в електронното здравно досие в Националната здравно-информационна система. Потребителят трябва да натисне бутона «Вход с Е-автентикация». Той ще бъде прехвърлен автоматично към системата за удостоверяване на Министерството на електронното управление. От полето, озаглавено «Избор», той трябва да избере средството, което ще използва за електронна автентикация. Наличните видове облачен кеп са мобилен кеп BitTrust или мобилен кеп EVROTrust. За демонстрация в това видео е използван EVROTrust. Процесът с подписа BitTrust е сходен. Ако потребителите срещат затруднения, могат да се свържат с екипа по техническа поддръжка на email support@his.bg или на телефон 0700 14 220. На следващия екран потребителят трябва да въведе своя единен граждански номер. Той трябва да съвпада с този в облачния подпис. След като въведе своя единен граждански номер, потребителят трябва да натисне бутона «Вход». Ако е разрешил получаване на насочени известия, потребителят ще получи нотификация, че има искане за достъп до системата. Ако получаването на насочени известия не е включено, потребителят трябва да отвори съответното мобилно приложение за облачен подпис, за да види заявката за достъп. Потребителят трябва да превключи към мобилното приложение за облачен електронен подпис, което използва. Мобилното приложение Е-здраве не трябва да бъде затваряно. Оставете го да работи в фонов режим. В приложението на облачния подпис потребителят ще намери чакащата заявка за вход в MyHisBG. Той трябва да потвърди заявката с въвеждане на своя PIN код. В мобилното приложение на електронния облачен подпис ще излезе надпис, че няма чакащи заявки. Потребителят трябва отново да се върне в екрана с отвореното мобилно приложение Е-здраве. След няколко секунди подписването на заявката ще бъде отразено в системата за удостоверяване на Министерството на електронното управление. Понякога екранът може да остане бял за по-дълъг период от време. Потребителят не трябва да го затваря, а да изчака вписването. Ако има проблем, на екрана ще се изпише, че има грешка. Сред често срещаните грешки е липсата на единен граждански номер в облачния електронен подпис. Потребителят ще бъде прехвърлен автоматично обратно на страницата за вход в електронното здравно досие. В рамките на секунди ще бъде направен опит за регистрация и екранът ще се затвори автоматично. След това ще се зареди основният екран на приложението Е-здраве. При първа регистрация потребителят трябва да избере дали да включи биометрична защита на данните в приложението. Другият избор, който потребителят трябва да направи при регистрация, е дали да активира опцията за получаване на нотификации при издаване на нов електронен документ, вписан в Националната здравно-информационна система, както и напомняния за прегледи и изследвания от профилактичния календар, изтичащ срок на неизпълнени рецепти, направления и други. Потребителят вече може да разгледа електронното си здравно досие в Националната здравно-информационна система с всички записи в него. Изгледайте и останалите видеа от поредицата за мобилното приложение Е-здраве и се запознайте с всички негови функционалности.